финалното кръгче. И както всеки път, като се докосна от тази дълбочина, съм много вдъхновена. Свързването с всеки един се отвори, за да може да се получи връзката. За уроците, които ми дадахте, промените, които направихте в последните няколко години, 21. Благодаря. Изключително съм благодарна за пространството, което беше създадено тук на доверие и взаимно приемане, такива каквито сме. Лично за себе си успях да открия много ценни неща, които те първа ще изследвам в дълбочина с насоките, които успях да получа от всички вас. Благодаря на всички. Продължава в мен това познание да живее и да мога да го ползвам и да го разпространявам чрез начина си на общуване за другите. Благодаря. Съм благодарна, че на всички, че успя да постигнем някакъв мир в себе си. Благодаря на Еми, че има сили, възможности и сърце за всеки един от нас да я докоснем и да ни даде топъл отговор. Много ценно. Усещам тук същността си. Ами аз искам да благодаря на всички, че ми показвате, че е възможно да се емпатизирам. Много слънчева, много сърдечна и много се радвам, че преподава точно това, което прави. Миро? Къде ме топката? Ами, аз съм благодарен за това, че имах възможността на практика да усетя сила на думите. За мен емпатията е равна две неща. Тя е равна от една страна на обич, а от друга страна на щастие. И както казах, пътешествието първо продължава. До скоро!